Знаеш, каква е целта на днешното събитие? Не знам. Мисля, че е нещо за Samsung. Не е точно. Помагане с ориентирането в бъдещето ни. Аз казвам Жаси, работя в Samsung и отговарям за програмата Trends of Tomorrow. Ние в рамките на тази програма разработихме едно приложение My Tomorrow, което има за цел много лесно и бързо да ви насочи каква би била вашата професия. But I want to be something. Трябва да знаете какви сте. Трябва вие самите да вярвате в себе си. Само с работа и нищо друго. Постоянството е задължително. Има ли някаква иновация в това, което вие предлагате? Повярвайте ми, успеха ви е гарантиран. Do not stop. Trends of Tomorrow, for those of you that speak the English, the British language. Trends of Tomorrow for the Scottish, and Trends of Tomorrow for the Russian. Събитието мина много хубаво и мисля, че всички разбрахме и научихме различни неща. Събитието мина прекрасно, много се радвам, че дойдох и живях много прекрасни моменти тук.